Така, минаваме до другата тема, просто те са две теми, които са обвързани. И тази тема е, когато всеки един краш, нали, когато цената спада, както от 58к ударихме 48к, нали? От 42к се върнахме на 38к или каквото беше там. Когато всеки един краш е дип и ти кажеш buy the dip, и всеки един bounce, нали, както в момента сме, bounce нагоре, we have a lift off, се казваш, отлитаме, тръгваме към луната, по този начин, тия, как се казваш това, жабите биват boiled, как е boiled, изварени, варени до смърт. 2017 година, нали, беше срива накрая, декември месец, и crumbs of wisdom, малко такова. Мъдрост да взема от този човек. Много интересна темата, сега ще ми пресня, не е чак толкова дълга. Само секунда, съркъл на към тези обратно. Да, и мислям беше, че за тези moral of the story е продай, просто да я продаваш всичко. И тук има един коментар, който е потател. Значи сега, като много от вас, и аз бях, изгорях, като държах твърде дълго през 2017-2018 година. Ходъл, нали? Това е един от най-такива емблематичните изрази, думи в крипто света. Ходъл е един ступид мим, който новаците го използват. И аз го научих по трудният начин. Така наречените фундаменти от рода на Solid Team, зад него има много сериозни девелопери. Awesome Project, ма това е невероятен проект, който решава един реален проблем от реалния свят. Upcoming Partnerships, ама те ще се партнират с тая компания и ще е такова, нали, ще изригнат, защото когато се партнират, партньорската компания ще им използва проекта и съответно, нали, цената му ще бъде много висока, защото все пак този проект ще се използва, нали, има лойка. Аз така се набутах с VeChain. Ма такива чували, те не са вече турби, те са чували. Имам с VeChain, някакъв ужас е. Мисля, че съм на загуба. Най-вероятно съм на загуба. Нищо да проверявам. Просто е твърде болезно да проверявам на загуба ли си. Смисъл, естествено, че съм на загуба, защото ако беше в биткоин, в момента, че аз съм яко напечава. Просто говоря в вид на долари, просто това, като съм го закупил, дори в момента съм на загуба. Не знам. Не ще и да знам. Чакам да муне този шиткоин, че да го продам. Така. И защо купих толкова много VeChain? Защото имаше Solid Team, защото беше Awesome Project, който решава реален проблем от реалния свят, и защото имаше 1001 Upcoming Partnerships. Та, тези неща не рефлектират върху цената. Когато една компания получава парите преди да е доказала каквото и да било, така работят ICO-тата. И разликата между ICO и IPO е, че ICO-то те ти казват, сега експериментирам тук едни токенчета, купете ги на по доларче всяко, ефтинчики са, купувате 100 бройки за 100 долара, купувате 5000 бройки за 5000 долара, нека биткоина. За 5000 долара трябва да купиш 0,00121236 биткоина. Ами тук 5000 бройки можеш да купиш. И вземат парите, договор не сте подписали, ти си купил просто един токен, дето за нищо не може да се използва. Освен, че имаш едно обещание. Един ден, като разработят нещо, ти ще получиш еквивалентните токени върху тяхната мрежа. Това е ICO-то. IPO-то е нещо, което вече се доказва. Някакъв бизнес, който вече работи. Някой бизнес, който вече е напечава. Адано, на някой IPO-то са и бизнес напечава. Where my Rekio Miners Marine Sat. Rekio беше един от най шилваните коинове. И аз го имах естествено. High five на всички други, дето са имали Rekio през 2017-2018. Та, когато този буран наистина приключи, и аз лично в момента не вмятам, че вече е приключил, няма да ви се иска да повярвате, че е приключил бурана, докато цялото ви портфолио не е на 50% от all time high. С други думи, примерно, инвестирали сте 10 000 лева, стига до цена, да речем, от портфолиото ви от 100 000 лева. И вие си мислите, че то ще продължава бурана. Той не е приключил. След това имаме the dip и падаме на 50 000 лева, ви спада портфолиото. Но вие отказате да повярвате. Не, ще се върнем обратно нагоре. И изведнъж
този стак, с други думи, вашата инвестиция, това, което вие държите и от него забогатявате, изведнъж се превръща в абак, в чувал, като моите тежки чували от VET токен. Държите ги тия тежките чували и си казвате, ще ги държа, докато не достигнем цена от хикс, примерно 80 000 лева, искам да ми се върне обратно портфолиото. И когато стигне отново тая сума, тогава вече, ама наистина ще продам. Нали? Гледайки назаде, гледайки с регрет, казват се, е сега, като дарахме 100 кам беше портфолиото, колко богат се чувствах. И като ви стигне 50 000 портфолиото и си казвате, 80 000 ударим ли, вече ще продам. След малко ще видим през малко графики да видим за какво става въпрос. Но ето я реалността. Веднъж като се пукне балона, всеки един краш ще ви се струва като дип. Всеки един баунс, тъй цената малко пъмпнала, ще ви се струва като This is gentleman. Започваме. Ето по този начин жабите биват сварявани до смърт. Няколко принципа, които трябва да ги имате в предвид. Ако искате да излезете от този булран с джобове пълни с пари. Осъзнайте и приемете факта, че няма да продадете точно на върха. Пример, биткоинът достига 156 000 долара и там се пуква балона и вече тръгваме надолу. Втори пример, стигаме 312 000 долара и тогава тръгва надолу. Шанса да се целите, ама точно 156 000, точно 312 000 е почти 0. Защото точно това е, не знаем. 150 ли ще бъде? 58 ли беше? Може и 58 да е било, аз също не мисля, все пак. Може и 87 да бъде, може и 216 да бъде. И сега почваме с чертаем ини чертички, да смятаме ини проценти и така нататък. Така че, истинската стойност на вашето портфолио е това, за което вие го продадете, а не това, което е достигнал по време на най-високият пик, на най-високата цена. Нали, защото 2017, когато цената достигна 19 700, който е имал, да речем, 3 биткоина, е имал 55 000 долара. Нали така? И ако не е продал, само 2 седмици по-късно бяхме на 10 000 долара, което означава, че неговата стойност на портфолиото му вече е била 30 000. По-малко от година по-късно цената на биткоина вече беше декември 2018, цената на биткоин беше 3200 долара. Също това портфолио, което някога има стойност 55 000 лева, има вече стойност от 9 000 долара. Там, лева, долар, няма че, от 55 000 пада на 9 000. Избери реалистична сума. Избери таргета си там, където искаш да се надяваш. Примерно, биткоин надявам се да стане 300 000. И я намали на половина. Реж го на половина, кажеш 150 000. И в този, нали, момент продаваш определен процент от портфолиото си. 20%, 30%, 50%, цялото, колкото решиш. И тук е вашата част. Stick to it. Избери си таргет, удържи ги на половина и на тая половина продай част от портфолиото или цялото портфолиото, всеки който си, както се реши. Но втората точка е по-важната. Stick to it. Като решиш, вземи го сега решението, докато все още не си в еуфория, докато все още не си смяташ, че стигнем до Луната, до Марс, след това до Юпитер и така нататък. Защото сумите, когато растат и когато достигнат тази сума, която ти си желал, примерно 300 000, нали, половината е 150 000, и като стигнем 150 000, ще бъдеш много много ще ти иска да го оставиш портфолиото още малко, да порасне, още малко. Да ти си избрал 300 000, на 150 000 ще кажеш, няма да продам, защото ама още малко ще го оставя, стигаме примерно 160 000 и през си на 160 000 то ще се пуква балона и тръгваме вече надолу. И примерно връщаме се обратно на 110 000 и ви си кажа, добре. То подарим 150 000, ще продам. Но повече 150 000 не удряме. До години, години в бъдещето, по време на следващия буран. Това е алчността, която ви говори. Още малко ще го оставя, още малко. В момента 150 000, още малко ще го оставя. Само 190 000 удара, вече продам. Ако попитате алчността, колко е достатъчно, отговорът винаги ще бъде още малко. Още малко и е достатъчно. Имайте дисциплина. В
крипто и ще по този начин ще следите на печалба. Ако позволите на алчността да ви води, ще изгубите. Ако позволите на алчността да ви контролира по време на bull market, тогава ще позволите на паниката да ви контролира по време на bear market. С други думи, никой няма да купи биткоина, като беше $3000. Що? Що сме в паника. Той е на $3000. Що е до $1000 ще гнявам. Може и до $0 да бе. Ако не може да предвидите бъдещето, тогава не дейте да съдите себе си от миналото съзнанието, което имате днес. Защото и аз днес, гледайки на заре, много съм прост. Що купувах биткоин на $10 000? Трябваше да си спестя парите и на $3000 да ги вкарам всичките. Така трябваше да направя. Но не го направих. Много съм прост, ей. Що не купих тоя коин? Кардано. Що не си налях всичките биткоини в Кардано при 2 месеца? Сега ще имам 5 пъти повече биткоин. Много съм тъп. Нали тук, що Карданото експлодира. Защо не продадох точно преди да крашне? Нали? 2017, що не продадох на 19к? Айде да не е 19700, що не продадох на 19к? Знаеш какво се е случило вчера? Защото е днес. Не можеш да се ядосаш на себе си за нещо, което за липса на знание, което имаш нали днес. И последното и най-важно нещо. Както вече казах, портфолиото ви струва само това, за което реално го продадете. Така че не се фокусирайте върху колко беше и колко можеше да бъде. Ако направите тази грешка, винаги ще бъдете недоволни. Дори да превърнете $1000 в $100,000, и сега, ако имате $1000 в джоба, сега, си казвате, ама разбира се, че съм щастлив, ако моите $1000 в джоба ги превърна в 100 000. Но когато това нещо се случи, и когато вече портфолиото ви наистина, например, от $1000 е станало 100 000 долара, ще си казвате, искам 200, искам 300, искам 1 милион. В своята алчност никога няма да бъдете доволни, колкото и големи нали печалби да имате. Ще продължавате да си мислите, можех да имам 1 милион, ако бях купил точно в този момент, ако бях купил точно този коин, вместо ония коин, ако бях държал още малко, с още малко гейнс, така нататък. Фокусирайте се върху това, което имате днес, не върху това, което можеше или може да имате в бъдеще. Криптоветерани, какви други истории имате? И ето тук само е този коментар с Към.com. Едно от нещата, които мразя за мозъците, е това как си фантазираме. И как, нали, колко зле може да бъде понякога, като си мислим, нали, сега това ако бях направил, това ако бях направил. Само ако бях купил ето на 3к, в момента на 60к, щях да съм вече на 20x, нали? Който е инвестирал, примерно, 10 000 на $3000 биткоин, сега на 60 000, може да изкара, показах между 10 000, значи може да изкара 600 000. Половин милион, с 10 000 инвестиция, половин милион. За колко време? За една година. И тук е един човек, който казва, че закупил нали, биткоин, който е струвал $200 за един биткоин върху Даркнета и казва в професионалния свят, казва, че е продал, когато цената се е удвоила, но всъщност всички ги е дал за наркотици. И си е мислил тогава, че биткоин е просто един гимик и нищо никога няма да бъде ценен и така нататък. Как може нали, да съм бил толкова фулиш? Питам се себе си, защото тогава е бил на 17-18 години. И той пък е имал, с един клик е можел да закупи за 500 паунда биткоин, когато Notch, помните ли го Notch кой е? Който започна да приема биткоин за разплащане за закупуване на Minecraft през 2010 година. Опитал се да не се ядосам твърде много, особено като си имам предвид, че компютъра, който използвах тогава, се изпържи и хард диска ми
няколко години по-късно, нали, вече не работи. И най-вероятно, като се позна на себе си, е нямало да си бекъпне и прави киловете. Ако беше закупил за 500 паунда биткоин и които, нали, деска първо ще трудят милиони, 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 нали, наистина ще да се ядосва на себе си и ще да се мрази, така че по-добре, че изобщо не купи. И, нали, тук казва, не разбирам хората, които се ядосват за това, че не са купили еди си кога. Дори да беше купил, шанса да държиш до днес е минимален. Най-вероятно ще трябва да продаде, нали, примерно цената била $200. Смисъл, ако купиш, нали, биткоин като струва $1, като стане $100, ти си направил 100x. Естествено, че ще продадеш. Повечето хора, ето този коментар е много важен. Повечето хора, които държат биткоин си от самото начало, примерно хора, които закупили биткоин на $1, на $2, на $5, на $10, на $100, са хора, които са богати така или иначе. Някой, на който му трябват парите и парите биха му променили живота, защото представете си инвестирате примерно $10,000 и направи 100x, $10,000, 100x и 1 милион, щяха да продадат, щяха да разкешат. Защо? Защото това са life changing amount of money. Няма ги държи, докато цената са 50к. Откъде знаеш, че цената са 50к? Толкова е лесно да таргетираш предварително и да си кажеш, окей, стигне цената на биткоина, $150,000, ще продам. Но е много по-трудно, отколкото но е много по-трудно, отколкото си мислиш, защото веднъж, когато стигне тая таргетирана цена, примерно $150,000, си кажеш, окей, до момента всичко работи както очаквах, всичко върви по план. Така че ще изчакам още малко. За мен е очевидно, ни достигнем $150,000, какъв е шанс да ни останем, да ни достигнем 180, какъв е шанс? И не продаваш. И на 160 започва bear market-а. И после на $80,000 продаваш, мисля, си продава на 150. Веднъж като достигнеш, нали, тая цена, казваш си, аз чаках толкова дълго, ще изчакам още малко. И по-късно, когато вече започна bear market-а, осъзнаваш, вече е късно. Още един епизод само да изгледам, още една страница само да прочита от книгата, още е само един пъмп на криптото. One last sex. И така нататък. Да. Long story short, да, минавам през тези неща, защото и според мен все още не сме накрая. Как да кажа, този bull run не е приключил. Но все по-активно трябва да се говори на тема, не е добра идея ли да инвестирам в биткоин, ами добра идея ли е да разкеша, да заключа печалби и така нататък. Минах и през двата топика, защото един, нали, каза, никога не дей да продаваш, само вземай заем срещу него, че като вземеш заем, даже реинвестира в биткоин и то това нещо работи перфектно по време на bull market, но работи ужасно по време на bear market. Така че да. Двата кампа. Единият е никога не дей продавай, само дръж, другият е стигнеш си таргета, просто подай. Процент, всичкото, колкото решиш, но продай. Минахме и през това как... Явно е в другия топик, само за момент, регрет. Имаше един човек, който беше казал, че заради това никога не продава всичко, има го като регрет иншуранс. Нали, идеята е, по този начин той никога няма, нали, продадеш примерно 70% от биткоина си. Примерно, инвестирал си 10 000, станат 100 000, продадеш 70%, ми ти заключил 70 000, 60 000 печалба, нали, за 70 000 си изкарал, 60 000 печалба заключил. Останете 30, е голямата работа там, че си ги кеш-аутна. Но след това, ако се окажеш в грешка и биткоин продължи да расте, имаш 30 000, които продължават да растат. И след като, нали, ако направи още 3x, тия 30 000 стават още едни 100 000. Нали? И заради това, според мен, наистина така трябва да се гледа. Просто никой не да продаваш всичко. Никой не да продаваш всичко. Продай 50%, продай 70%. Ако искаш и 80% продай, но не да продаваш всичко, защото продадеш всичко, няма връщане назад. Та, това е.